Сега навлизаме в най-тежките джунгли да търсиме гигантски щуки. Може да намерим и сомове или някакви други риби. Никога не се знае точно какво ще намерим. Оу, тая е хубава! Батко, тая е огромна! Огромна! Оу! Някъде в тези туфи има шанс да пропадна, затова съм си взел елек, който да ме държи над водата. Хем елек, хем има стереопори в него да ме държи, да се надяваме, че не трябва да го използваме. Целта е да нагазиме максимално навътре, там където никой не е мятал. Не знам докъде ще успея да стигна в тия туфи, но изведнъж ще стане много опасно. Мадафака, пропадам. Пропадам, до тука съм. Тука вече пропадам. Не става, хора. Оставам кепа и просто ще трябва да използвам максимума на въдицата. Трябва да изпробвам максимума на въдицата. Оп, пропаднах. За да мога, евентуално, ако удариш тука, да мога да ги издърпам. Штука! О, голяма е! Голямо прасе! Не, отгоре! Штука! Удари! Крокче! На лайф таргетката! Невероятно, хора! Първата... Къде ми е кепа? Яко! Първата риба, хора! Езме! Отиваме към брега да я видиме и после продължаваме. Бате, как на треса? Този път съм се подготвил. Кеп, инструменти, абсолютно всичко. Първо ще извадиме клатушката. Да, добре, освободихме я. Ето я каква е клатушката на Life Target. Те са страшни бойци, летят надалече. Най-важното е штуката да не скочи и да забие клатушката. Ето я. Гранде штукенде си. Тая е може би към 60-65 см. Страхотно штуче за старт. И тук има белек от друга огромна риба. Вижте каква красива штука. Невероятна. Е, няма такъв кеф. Страхотна штука. Леле, как се е ковнала, направо съм и изкъртил зъбите. С дайвинитито я порнах, сложил съм и метален повод за всеки случай. Абе, като никога, топ подготвен, първо мятане, риба. Страхотна штука. Гледайте какъв златист цвят. Айде сега да я връщаме. Не изяждайте мечтите си, хора. Е, оттам са ви единствените удари. Невероятен кастинг. Много бавно. Клатушката има много бавна игра и я тътрите по дъното. За сега не заусещам закачки и дъното е чисто. Интересното е, че почукват леко и изведнъж натежава и те сграбчва. И става страшен кеф. Ето, сега нещо там подгони. Страшен кеф, хора. Сега нещо там пак подгони, ама не знам костур ли е, штука ли е. Ето. Не! Тая голяма! Да пъвам! Звяр! Изгубих. Не. Това беше невероятен звяр, който отиде в туфта. Колкото и да се опитах да я напъвам 10 метра туфа, това беше штука 3-4 кила. Не се получи. Много близо бият, не мога да ги измуда толкова близо, но това беше звяр. Хора, това беше лудница. Само да видя откъде. Много е важно да видите откъде се чапа, защото тук е много опасно. Е тук в туфата. Е тук може. Батко, пропаднах. Пропаднах жестоко. Чакай да не съм намокрил микрофона. Ужас. Точно за това говорих. Пропаднах целия.
както беше, вижте къде ми е до колене и изведнъж се топнах целият до гърдите. Не знам дали елека ме задържа или аз се изстрелях бързо като тапа, но наистина от тук, вижте, от до коляното влезна на 1,80 м за секунди. Много опасен риболов ще е той, но си заслужава. Само да внимавам вече, до тук ми е границата, ще си забуда кепа, така че да знам къде ми е границата, защото изведнъж става рязко, рязко, рязко опасно. Тъпото е, че штуките удрят много, много близо до самите туфи. Оп, удари този път по-надалече. А, дано. Не знам как мога да отида до там без да пропадна. Не, тук просто е свлачището. Аз го усещам. Дадох макса от себе си да я дигна. Ама, значи в момента в който и твичнах да я подразна се отказа. Искат равномерна проводка. Никога не знаеш какво искат тия штуки. Уж твич да ги подразни, твичнах и се отказа. Трябва да измисля и някаква друга примамка, която да гази толкова дълбоко. Но клатушката е добър вариант, защото мога да с нея да правя проводка и отгоре, ако се дигнат, и отдолу. Деца вика, мога да я вода на 20 см, мога да я вода и на 5 метра, както е тук в момента в тази яма. А, ще видим ли втора риба или ще си останем само с ударите. Само искам да видите кастинга. Я да видим от тук ли ще мога да влезна или ще пропадна. Тук е много интересен релефа и съответно опасен. Сега ще пробвам от една друга дупка и да пробваме и камерата дали ще паши. Я да видим от тук дали ще мога да влезна или ще пропадна. Слагаме възълчето и плюмчиме. Имаш ли, бе? Откачи се. Его само искам да видите операторчето, дето уж дойде да снима, аз нямало да ловя. Тя камерата не ме фаща. Да, аз нямало да ловя и заеба целият багаж за 10 000 лева оттам и дойде да снима. Абонирайте се за канала му, ще го оставя тук долу. Сега ще му срежа блокнот. Трябва да намаля пауъра на дърпане, защото така направо им разкъсвам устите с тази хард гега и просто трябва да ги оставя да се забият в папура и да ги изкарам от него. Друг начин няма. Обаче тая клатушка направо и бърка в здравето. И така, къде ти е джърка, бе? Е, клатушката. Клатушката? Е, там, пи вода. Дън. Айде, следващия. С колко беше, къв ти беше повода? Тройка плетеняк и 0,60. Дето ми обясняваше, че няма да ти го предаде нищо. Това са плетеняка. Това е плетеняк гръмна. Ма пред туфата ли? Да, абе, много навътре. Ти не видя ли къде цокна е там, където стърчат уния клечки? Да. Това е оборота. Така е, като не снимаш, а ловиш, така ти се пада. Ама аз мислях да се оправдая, че съм опет на почивка. Да. От 5 часа сутринта. Това 100% беше удар на камерата, дано да сте го видели, дано да е окей водата. 100% беше удар. Добре, че не я на гълта, защото дори да на гълта клатушката, няма да засичам, защото това е 0,20. Направя съм го така, че ако се закачи да се скъса първо полотчето, а камерата да ми остане. Искрено се надявам да сте го видели този удар, защото аз го усетих. Ето я бабата на штуките, вижте каква уста, е това е уникална штука с изместена уста. И вижте, че се хапва камерата, няма нито един зъб. Тая бабичка, пишете долу в коментарите колко е според вас, според мен е поне 10 кг. Закачих я, откосих я и вижте люспата. Люспата като я извадих беше огромна. Отиваме към следващото място. Забучих си право в гъщеризона. Тук ще е интересно, хора. Сменяме мястото, там ги наболохме. Е, тук изглежда мега штукарник. Вижте докъде е било нивото и още не е пресъхнало. Ако не пресъхва 100% ще има риба. Тук е страшната джунгла. Е, в такива места бих мятал. Сега ще се опитаме да пробиеме някъде. Ето, вижте, това е чай штукария. Е, тук са хиляди, сигурен съм.
сега ще видим къде евентуално може да се мъкнем. Мисля, че ето тук. Тук изглежда брутал шит. Въпросът е... Опа, не, избяга някакво пиле. По-нагоре там има едно островче, което ще намерим. Е, там има един остров. Евентуално там може да се пробрем и да влезем малко навътре. Сега ще видим точно къде са рибите. И дали има някакво друго място, но поне ще оставим старото да почине. Слагаме бияча, който е от картинката. 21 грама и 10. Не, тук няма. Е, сега е пътя, истината и живота, дали ще успея да изкарам тая риба. Огромна е, огромна е. Ще плувам, брат, ще плувам. Този път по-кротко. Майко мила, видя ли, бе? Това е крокодил! Майко мила, да не я изкарам! Майко мила, о, о, не, не! Фак! Това беше чудовище! Трасна се и се откачи. Какво съм я набол? Аз я влачих, влачих, влачих. И като излезе отгоре и се откачи. Не, това е друга риба. Хора, това беше невероятно чудовище. Така натресе. Изкарах я до тука. Поуморих я и тък му да тръгна да я прекарвам през ръба. И в момента, в който се дигна отгоре, се разтръска и се откачи. Но това беше чудовищна риба. Много жалко, много жалко. Този път се овладях, не я бързах, изчаках я да се измори, да не се мята. Почукна два пъти, направо ми свали пръта и се откачи. Мал шанс, много са тегави. А, не, това беше водорасла, ама за всеки случай да ударим. Не мога да разбера да ги напъвам ли, да не ги ли напъвам. Тя като не се е закачила като хората, брат, какво и да й правиш? Притресе това, мале, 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 мале. Риба ли е? Не, така би е. Е, не, не, и после. Пишете долу в коментарите дали има штука в тая голяма туфа водорасли. Добре, дано да има. Аз треперим кът, треперим кът. Трепериш ли? Не трепера, ти знаеш как ме издранча, бе, човек. Е, знам, нали, секунда преди те да ме издранча мене. Това е по-голямо, обещавам. Това е, че това се заплете точно в тази. Ми так, е там вече на ръба и вече не мога да се дива туф. Няма да се. Дръж само ти. И аз това е. Държа. Падна ли, влизам, не ме интересува. Хора, пишете долу в коментарите. Има, о, има, има риба, мърда! Дръж, дръж! Майко, огромна е! Попаднах! Чакай, чакай, чакай! Знам, бе, аз я виждам тук, бе, брат. Оуин, вътре! Тая измамихме! Тая измамихме! Малека, мале, джуката направо! Ма май, некой, така си е! Така си я засекал, а не, некой друг също е засичал. Чай, че пропаднах, бе, аз съм тук в дупката. Е, не, не, аз им помислих, че е по-голяма, брат. И аз съм, а тя си гледай колко треволяк е слизан от човек. Да. Той е свинщина. Котио. Пак сега изпусти ме тук. Внимай, че има хука обаче. Да. И, искам да видиш, ама това не си го направил ти. Не, бе, това е стара рана, тя. Това е стара рана, некой. Майко, бати воля, некой я изхамали. Гледай, брат, гледай как. Гледай как се е закачила. Майка. Закачила се на милимундра. Да, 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 е батика сметлият. Е, ти си луд, това е много сериозна чест... риба. На... Не, чак зъбите си избити от тази страна, всичко. На голден кача. Хора, вижте майка. Устата на тази риба. Той е зомби, бе, човек. А ти си я фанал за едвам за джучката, бе. И то с едното жилце на куката само, човек. Да, абе, къде ми е въйца? А, тука. Помислих да не съм е фърлил. Ето. Да. Този път съм си взел новия инструмент на мустата. Той е от най-качествените и ефтините патлаци. И аз трябва с гумиран. А тази рибка и тя за лицево-челюстна хирургия, човек. Тя направи една паздър. И тя някой преди тебе я е бастисал. Не, бе, това някой е пръснал муцуната с бомба, бе, човек. Тя да. Че е зомби. Тя е апокалипсис сега. Невероятен бист. Някой още по-яко я е изтърмъчил тук. Ние си мислиме, че ние сме открили мястото, ама то не. Някой друг е търмъчил мъжката тук. Спаси ми капота, спаси ми примамката, спаси ми настроението, всичко ми спаси. Всичко.
сте го видели. Да. Добре, пак сме в туфите. Пак сме в туфите и пак сме с голяма риба. И така обаче тия туфи не са като твоите. Пак изтеглих късата кле... Това трагнава ме вкарва мене, брат, във водата. Брат, ще плувам. Трагна, обаче излезе ли отгоре, пак се откачи човек. А главата й е в... Майко мил! Да, това е голема. Влизам вътре с кепа да плувам, брат. Ето сигурно с една глава, ама ще доплувам. Как да изкарам като... Не. Имам бе. Ей, влезнах в твоя коридор ми, так не. Майко. Ма тя се едно е странично, бе. Тая ватко е 50 такова тупа. Много красива риба. Не е голяма, брат. Уоу. И сега представяш си да избега тука без снимка. Мазало хора, това беше невероятно. Изкарваме ги на мръсен късмет. Тоя път поне се беше забила като хората. Страшна парцалевинка. Бати цвета на слънце, жестоко. Красавица. Хора, тука трябват яки сопи. Да и винитито е страшен кокъл. Иначе няма как да прекарате тия риби през 10 см плътна туфа. Уникална штука. Отиваме да я пускаме в живия живарник при другата. Страхотно. Шибнете по един лайк и се абонирайте, защото правиме 100 000 и след 100 000 почвам да организирам най-мащабния безплатен магазин правен в България. Тоест единствения, всичките съм ги правил аз. Така че абонирайте се и споделете това видео с приятели и те да се абонират. Айде да връщаме щуклето. Какво правя с клатушката? Оставям я да пропадне до самото дъно, понеже е 4-5 метра. И тогава почвам да я тътря. И въртам много бавно. Erratic Shiner-а играе, кажете, речете, самичък. Штуката удари точно пред туфата. Страшен кеф. Се надяваме наистина да хванеме някой крокодил тук в тия джунгли. Хубавото тук е, че е с много здрава въдица и успявам да ги изкарам извън туфата. Но това беше штука около 2 кила, а ако удари 4, 5, 6, тогава наистина не знам какво правим. Най-важното тук на това място е кастинга. С 21 грамовата успявам да достигна чак едо е онова островче. Майко е там, какво се изпрощава. После ще ходим в дивите джунгли да видим дали ще мога да метнем до там. До там някъде се изпрощава нещо голямо. Ако беше штука е поне 4-5 кила. Мазало. С камерата Westin виждаме нагледно какво изпускаме под водата, когато при мамката ни играе. Огромна бяла риба изгърбена. Това чудовище е поне 4-5 кг. Вижте я колко е гърбава. И не удари. А нямаше и да разбера, че ми е следвала. И може би щях да спя по-спокойно. Фанахия! Голяма е! Голяма е, брат! Обаче се заби от грешната страна, там дето нямаме коридор. Huge пайк! Хора, въобще не знам какво се случва тук. О, тук пропадам. Виждаш ли я? Голяма ли е? Дано да съм е ковно. Да, бе, аз я виждам, не съм кьораф, ама. Divinity Power с 100 кила туфа. Ела ми, бепчо. Как натресе, брат. Как натресе. Чимичанга. Е, тук е много трики момента. Ето. Откачи се. Ти ще видиш, ама ако видя някаква метровка съм скочил. Аре да се отдава за тия 2-3 кила. Хора, е тук е пътя, истината и живота. Вижте как се мърда туфата. Тук е малко спорно. В момента едва мърдам, защото събирам много голяма туфа. Но видях, че това е по-успешният начин да ги изкарваме с туфата, с яките къми. В момента съм с влакно Hearty Rice 1.5 и си влача туфата без никакви проблеми. А това в момента ще видите колко килограма са. Вие виждате за каква маса става на въпрос. Мисля още 3 такива штуки отпред, че сме изчистили всичко. Мазало. Това е някаква мега цапаница, хора. Мега цапаница. Да, вада половината езеро. Яко ми такъмчето. Ватко ще получим. Аз верно взех цялата туфа, бе, брато. 3 квадрата площи, бе. Нищо важното е да извадим риба. Тя тая така се оплела. Още малко. Интересно тая каква е. Никога не знае.
Много лошо, защото се заби в клечки. И тук вече, ако успея да изместя и дървото, човек, аз изчистих цялата туфа, бе. Да, аз съм изместил цялата туфа, бе. И сега взимам и дървото. Ама е там вече малко се запънах с дървото. Мисля да малко аванс, да взема бъдите и диащите. Ми не знам, ама то гледай каква е туфата, човек. Аз там не мога да издърпам огромна, ти не знаеш колко местиш попал. Не, бе. Се вижда, човек ще сгръщи. Мишка, ще я гръмнеш, човек. А? Ще я гръмнеш, така и ще... Мишка, ще я гръм. Дарива! Не, спря да мърда. Не, спря да мърда, там е дървото, тя се удари в дървото. Айде, вземи една ръка, върни жеста. Дължа го. Дължиш го. А сте сигурни, там има ли? На 150% его кипухата. Топ кепче, гледай. За бързо действие. Гуци. О, тя ми е баш в обхвата ми, брат. Поне така си мисля. Преди да под... Оп! Добре, бе. Не ми е точно в обхват. На коса ми е от обхвата, но... Не, бе, аз виждам къде ми е линията и виждам това. Не, бе, аз виждам това, бе, братле. Виждам повода. Вервай ми. Ей, не бързаме, след 800 дни ще я извада, обещавам. И сега гледаш, не, Марио. Гуси. Човек не ми достига 2 мм. И също толкова ме делът от потъването. Гепна ли ти твоя повод? Фана го, точно на сантиметър. Я да видим, той 0,60 държи ли? Батенце. Гледай какво става. И сега и ти ще бъл си ловиш от брега спокойно, брато. Значи някъде, ето. Така ли, бе? Това съм аз, бе. Ама ти дигам адреналина, нали? Не, аз съм си оплел влакното между това. Даже ми реже пръст. А вътре в тия туфи има жаби, сме фанали. Не съм сигурен колко има риба, брат, защото аз не усещам да мърда. Но има верно 5 квадрата туф. Не, братле. Не, брат. Вадили сме туф. През цялото време сме вадили туф. Епик фейл! Епик фейл! Ама имаш и риба преди това? Мине, като се е забила в туфата, се откачила. Фак! А беше мега! Имаше риба, нали? Сдим аз дрона, бе, лут! Туйто! Газ! Нищо, гледай са! Поне вече имаме два коридора. Добър опит, за малко да не се отдавя за шепа водорасли. Е, това ми е чантата, аз чудя, защо тежи толкова и ми къса врата. Ай! Хора, пак пропаднах тук в дупката, душия. Със сигурност, ако не бях с този плуващ телек да съм се удавил, поне 5 пъти до сега. Еми не бе, защото аз си мислих, че дупката е там, а тя е тук. Тя се подувах по водорасли. Нищо, пропаднах 58 пъти. Ей, аз затова вече само с флоутинг елек по такива тресавища. Как засекох тия водорасли? Водорасли? А, не! Тък му викам как застекох тия водорасли и водораслите се раздвижих. Та ще я карам на буксир, брат. Мъжката. Нема да ти дам на тебе. Ааа, откачи се. Ама знаеш какво, като водорасло натежа, засекох два пъти и водорасло. Сеш си? Право пред мене. Обаче има някаква яма някъде. Явно там е най-хладно. Здави. О, тая е добра. Ей, откачи се. Баш пред туфата на клатушка.
Нищо да. Нека си звъни. Аз лова риба. О, тая е голема. Не, по-скоро ще умора. По-скоро ще умора, за да мога да я дигна, защото тая е много голема. Няма да ми даде да я дигна. Аре бе, моля ти се бе, поне тая да излезе. Не, влезна. Тая е много голема. Чай по-добре да се оплете в това и да я изкарам с туфата. Не, не, не. Нека си я... О, тая е хубава! Като я вкарам в туфата и ще спре да се мета. Я мръдни това влакно, бе, брат. Напрежение, теншън. Тая е много хубава риба. Е, аз я виждам. Е, сега ще я вкарам на чистото. Да... Дай, кеп. Въпросът е дали е в туфата или се е откачила. Не мърда. Дали не мърда, а? Дали не мръдна? А? Леко помръдва, даже и се поборква. Този път дано се е закачила ху. Оу, какво прасенце е! Какво прасенце е! За... Тук е, е, сега ще се забие тук. Дървото. Майко, брат, тая може би е най-хубавата до момента. Тая може би е най-хубавата. Паркирахме я тук. Сега номера с... Е, какво да... Далече съм още. Потъвам тук вече. Шпагат! Барна ли я за повода е готов. Ама ми трябват още някакви милиметри. Още малко. Оп, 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 оп. Не, не, майко, това ще направо ми среза пръстите. Аре бе, две... Фанах повода. Фанах го. All in. Са е моя. Майко е бати парцала. Са ще я кепчосам като за пеперуда. Майко, майко ми так. Та огромна, братле. А? А, ми так, та огромна. Ми так, та четворка петица, братле. Майко, пропаднах. О! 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 Майко, бати пръсата. Фанал съм гала. Добре, бе. Оу. Монстър. Оу. Батко, тая е огромна. Огромна е. Батко, тая е огромна. Огромна е. Оу. Майко. Оу. Страхотна штука. Е, тая е. Определено е най-голямата, която сме извадили. Монстър пайк, за който бяхме дошли. Мисията е изпълнена. Е, за това ви трябва такъв пистолет, защото хоп и не рискувате да бъдете изяден. Осъмдесет и петачка отсека. Не носим живарници, после си я връщам. А, отишла друг път, нищо и няма. Не забравяйте да се абонирате за тая 85-ца плюс. Страхотна штука, вече е време да връщаме този тукмак обратно. В жегата не трябва много да се снимат, затова я държиме постоянно във вода. Да осхладиме чудовището. Чай, батко, отгоре е чай, отдолу е лед. Е, тук по-скоро ще трябва да се охлади. Его, батко, сиби. Трябваше дистанция и направо изкривихме сибито. Нещата се промениха, рибите сутринта излизаха на плиткото на 3-4-5 метра. Сега обаче стана съвсем друг филма. Слезнаха на 7-8 метра на дълбочина и ни трябваше клатушка, която да пробива този метраж и да стига до него. Избрахме метал, който да мята надалече и същевременно да играе. Това е сивито, затова винаги трябва да имате разнообразни клатушки за различните ситуации. Деца вика, едната е 23-4-5 лея, другата е 4-5 лея. Няма значение колко пари са ви примамките. Най-важното е да са подходящи за съответните условия, където се намират хищниците. Bye Twitch, отдолу, цитат. Ай!
Ей, фърлих некъде. А? Мъчи го, мъчи го. Брат, и това е 5 кило. И това е мегало, мегало. Е, кой има акцент, има. Майко, и тая буца. Да видим дали ще ми мине номера и с тая. Оп, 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 оп. Опа, скок. Скок, гуси, гуси. А? Тая пъргавелка. Откачи ли се, бе? Не. Най-обичаме така, като си ги оплета. Хубаво да се оплетат. Оу, и тая парцал. Тая обаче жестоко кърви, хора. Ай, към 3-4 кила штука, обаче кърви жестоко. Гледайте какъв парцал е. Оу, хора, тая обаче прокърви жестоко. От едната страна явно съм изкъсал крилото, така че бързо само ви я дигам да я погледнете и я освобождавам. Защото ще умре в тази жега. Няма проблем. Падна биомастера във водата, ама познаваме Асенката, той ще го смаже. Леко, леко. Майко, това ми изли очите. Направо ми вкара. Абе, ще те убивам накрая. Трябва да стане и тая. Обаче този път тежко подготвен кеп. Хирургически инструменти. Подводен е лек. Ето я, страхотна рибка. Връщаме я обратно, преди да е станало твърде късно за нея, защото кърви достатъчно. И аз експериментирам с Twitch Fishingската. Тя идва за тея туфи. Идва една идея мек. По-скоро е по-универсалка, не е толкова фаст. За разлика от всички други кукаляци, с които ловихме до момента. Тя има живот и е по-живичка. Twitch Fishing, бейбе! Twitch Fishingската въйца, гледайте как се гъде. Удари монстър, първия и монстър. Еми так, не е от въдицата. Оу! Пали, пали за елосчето. За едри хищници, ама. Не е направена за едри туфи само, че. Айде, пак сме в туфите. Оу, там скочи. Оу, хо-хо-хо-хо. Поредната, поредната. Мазал. Оу, има павър, бе. Аз си мислих, че Twitch Fishing въдицата направо как ги мори. Оу, това беше красота. Това беше красиво. Дано да се е заснело, защото оператора вече не снима. Оу, брат, тая е пак голема. Оу, видях я, брат, отдолу. Как ми мина пред очите. Не е истина просто. Оттам плува още една, дано не е моята. Не, май се откачи. А, не, свали ми, това е друга въдица. Та друга въдица, това е друга риба. Напечеме. Тая е голяма. Тая е голяма и пак ще трябва да прилагаме схемата с чистенето. Чая, че тая ако тръгне рън, братле, направо ми реже пръст. Трябва много внимателно, защото ми реже пръст. Този път минах малко по-напред от дървото, така че мога да измъкнем, но това също е огромна риба. На скъсане поредната риба, обаче се заклещи се пак и тръгваме на късаница. Добре, че влакното е здраво. На Кърти Райс. И за първи път тестваме Twitch Fishing, създадена за едри хищници с голяма туфа. Да я пробваме. Мисля, че вече ми е в обсега, така че ще отида към рибата. Сега ще ида към рибата, вече ми е в обсега. Оп, тръгна да ти давам пръчката и рибата тръгна да бежи. Не, бе, тука вече ми е аз фанали повода. Е моя, ама. Не е до... Уоу. Не, до повод, далече от повод, са от повод нещата. Мисля, че избяга като отпуснах, братле. Не, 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 не. Като отпуснах и... Оу! Имаме штук на хоризонта. Е, сега стана страшно. Майко, брат! А не, още на там. Какво става, бе, човек? Оп, тука е, тука е! Тука е, брат! Мърда! Хванал съм повода, мърда! Стигнахме почти до нея. Аз ако мога да и видя къде е главата, ще издърпам туфата, само да не ми забие. Важното, че рибата е тук. Ох, котио, ето те. Ето я. Майко, брато, това е дебела риба. Дебело прасенце. Его е.
Оха! И киндер сюрприз! 70 санта штукле. Чакайте да излезна от ямата. А, откачи се от клатушката и избяга. Оп, да, ето, откачи се, ама този път некъде ти трябва. Гледай, брат, рибата не е тук. Виж. А, не, още си е тук. Гледай колко туфи. Не е нормална работа. Уда работа и бойното кръщение на Twitch Fishing въдици, създадена за едри хищници. Се надявам, че скоро вече ще са налични тия. Хора, с тази штука мислиме да приключиме, защото напече адски жегата, а те не спират да кълват. Тая може би е 15-та, 20-та за деня. Такова разбиване на такива штуки от 60 до 80, 90 см не е имало, да не говориме колко изгубихме в туфите такива монстъри като този. И още по-големи, защото големите наистина се влезнаха много-много навътре в туфата и не можахме да ги издъним. Не забравяйте да се абонирате, да станем 100 000, остават ни още 1000 абоната и правиме безплатен магазин. Ще ви направя Twitch Fishing Box за штука, само от успешните клатушки. Ще гледам да е до 50 лева, така че да е достъпен за всеки и да имате да ловите във всякакви дълбочини едкива крокодили, защото това е най-якото. Случва се веднъж в живота да хванете толкова много штуки, а дори за една такава риба си заслужава да трамбовате цял ден, защо не и цяла седмица. Ай и до скоро!